Взела съм си нова кутийка от любимите капсулки за коса с есенция от 7 масла, защото тази вече е на приключване. И сега ще я отворим заедно, да ви покажа като цяло как изглежда при едно отваряне кутийката с капсулки. Малко се борихме с кутията. Ето как изглеждат отвътре. Чисто нова кутийка. И сега вижте какво ще направя. Отварям новата, взимам старата, изсипвам си двете капсулки и затварям. Вътре са по принцип 20 броя, като една капсулка може да стигне за 2 до 3 пъти, зависи от дължината, от косата, дали е по-суха, по-омазняваща се, дали вие харесвате да си слагате повече кристали или не. Но от много неща зависи и стига за доста време като цяло кутийката. Така че препоръчам на всеки, особено сега лятото, когато слънцето, морето, водата изсушава косата до неузнаваемост. И с това нещо е много добре, преди да отидете на плаж, да си нанесете на косата. Косата ще ви бъде предпазена, красива, хидратирана и след това, като се измиете, даже ще бъде страхотна. Ако имате още въпроси относно капсулките за коса, съм на среща да отговарям на вашите въпроси. Може да ми пишете на лично съобщение. За поръчка можете също да ми пишете. Можете и да поръчате директно от линкът в профилът ми. Има бутонче за капсулките за коса.